А сега към нещо много хубаво. Завърна се у нас преди часове алпиниста Боян Петров след изкачването на своя 10-ти 8000-ник. Той покори връх Дълъгири, ако правилно го наричам, Дълъгири, да, като част от проекта Българин на 14 по 8000. Ако Боян Петров успее в това свое начинание, ще се нареди сред 20-те алпинисти в света, изкачили 14-те 8000-ници на планетата без допълнителен кислород. Коя е следващата цел на Боян? Добро утро, добре дошъл. Привет, добро утро. Поздравления. Кога се върна? През нощта, нали? Буквално преди 6-7 часа кацнах в България. Благодаря ти, че си тук. И вместо да видя зелената витуша, както си го представях, сега виждам заснежената витуша. Тоест аз от един сняг и лед отивам сега друг в момента сняг. На друг сняг и лед. Но и тази го преживея. Кажи ми, този връх Дълъгири, ти казваш, преди това трябва да го издебна. Той се дебне, този връх, кога трябва да се изкачва. Как го качи? Какво е по-различен? Четох, че си бил изненадан, че над 7000 метра няма лед, няма и сняг в един момент. По скала ли е било? Върхът наистина се оказа, че след един обилен снеговлеж от 10-на дена, очаквахме, че ще затъваме до самия връх. Тръгнахме, в началото беше доста дълбоко, пробих обаче големи партини и накрая над 7000 метра се оказа, че вятърът беше издухан. Тоест, леко улеснение, доколкото на 8000 метра мога да има някакво улеснение, но там беше една идея по-лесно, така че на 29 септември, буквално преди 10 дена, той вече беше в краката ми след едно така 11-часово усилие по време на атаката. Ставаш с вечерта в полунощ, цяла нощ катериш, мръзнеш. За първи път през живота си обух пухин панталон. Пухин панталон, значи така да ти е по-топличко преди. Колко градуса? Минус 21 беше без вятъра, т.е. с вятър минус 30 някъде. Започваш през нощта в полунощ. Точно така. Или на предния ден, точно така. Цяла нощ катериш на светлината на началника си. Посрещаш слънцето. Имаш разкошна такава грамотевична буря долу, защото над 5000 метра всичко беше потънало в облаци. И ти си някакси отгоре. И чувстваш как на земята има пластове и слоеве, в които ти си в горния слой и плуваш отгоре и гледаш страхотна красотия. Колко метра е този 8000-ник? 867 метра. Той мисля, че е 7 по височина. 4 ти остават, така ли? Вече съм на тази точка, на която 10 психологически не мога да кажеш. Дай да ги пропусна, да ги остава, да не го завърша този проект. Така че 14 по 8000 за българи трябва да се случи 2019 година дано. Това ти е плана. Кажи ми, ти си разказвал и друг път, обаче ние забравяме понякога. Гледаме статистиката, колко върха, на каква височина и така. Самото изкачване. За алпинистите си знаете, ме разкажи за всички други, които не се от витуша по-високо. Битовите нема. Неща в... Ами да, кажи за въздуха първо, дишането. Изкачването. Дишането над, да кажем, 6000 метра почва да се проблематизира, ако не си добре климатизирал. Това означава, че не си прекарал достатъчно време там. За качваш да се стоиш. Качваш се пак стоиш. Колкото... Слизаш, качваш се. Това е аклиматизацията. Непрекъснато да правиш тия движения нагоре-надолу, така че организма да свикне с разредения въздух, да го кажем така. На какви стъпала, през колко метра трябва да спираш, да свикнеш, да постоиш там, за да може да свикне организма и да продължиш на следващото ниво и пак? Абсолютно зависи от физиологията на всеки един. Оказва се, че моят организъм носи генетично добре без кислородието, така че аз успявам да изкача всичко без да има нужда от бутилка кислород. Това са 5 кг на гърба ти с много... Добре, на 8000 как дишаш? Концентриран кислород. Ами задъхано. Дишаш с половин... Тоест с огромен дроп. Сега тук като слезох и ми се струва, че въздух е толкова гъс, че аз няма, че няма нужда да въобще да поемам дълбоко въздух и дишам само така с горната как част на дроба. Как разбираш, и въобще алпинистите и всички останали, как разбирате, че
тук трябва да спрете, за да свикне организма ви. Какво ще стане, ако не спреш? Ще загубиш съзнание? Когато, или какво да, точно става? Ако прекалено бързо се качваш, почват такива необратими понякога последици. Най-така драматичните и смъртоносни са белодробният отток, когато дробът и не мога да поеме, и мозъчния отток. Как разбираш, за да не се случи нещо такова страшно, ще трябва да спреш? Замайваш ли се? Няма да го разбереш, докато понякога не умреш. Тоест, там трябва просто да имаш дисциплината за изкачването, да не правиш преколено големи стъпала. Колко време беше периода с всички тия климатизации на стъпала? Средно, примерно ти трябва около 20 дена от началото на базовия лагер до момента, в който мога да почувстваш, че си готов за атака. Храна... Раница, храната носиш малки лиофилизирани, така наречените, да го кажем, космически храни. Тоест, това са манджи изготвени тук, изсушени напълно и тени пакети леки по около 150 грама, които там си топиш сняг от и лед от това, което го имаш. Това ти е водата. Това ти е водата, точно така. Топиш, заливаш го и ядеш. Вече не се ядат тия консервите, примерно. Това консервите не съм ял от години в планината. Като ги залеш тия храни, имат ли обем някакъв? Засищат ли ти глада? Ти там не си много и гладен. Това е проблема. И затова системно губиш килограми. Всеки един ден съм го изчислил над базов лагер, губа по 1 килограм. Тоест 6 дена над базов лагер съм и на минус 6, като се върна. Леко си спихнал и затова трябва да го да възстановиш. Никаква следа ли няма от това, което преживя? Инцидента, катастрофата, всичко наред? Слава Богу, да. Оказва се, че чувствах си го кръка по-дървен, такъв неподвижен, да го кажем така, обаче пък ставаше за застъпване, така че нямаше болка. Тоест, да. Важното е там никога да не чувстваш във всяка дейност някаква болка. Господ те обича след това, което се случи наистина, да продължиш и да продължаваш. Да. Питахте наистина съвършено битови неща, сигурно те и дразнят едно и също да те питат за дишане, за хранене. До туалетна трудно ли се ходи там? Не е ли прекалено студено? Разбира се, че... Има място. Студено, разбира се, обаче като си назор, ти нямаш друг избор, така че там си има техники, с които се опраши с тази дейност. Най-мъчителното е с спането в лагерите, което... То не е точно спане, то е почиване, да го кажем така, но ти знаеш, че 5 дена ще го караш на зъби и ногти и ще оцелееш. Защо не можеш да заспиш в един момент, ако много добре се увиеш? Чисто психологически не мога да заспиш. Особено в моментите, часовете преди атаката, най-често не е спане, едно такова придремване. След това самата атака 20 и няколко часа. Абсолютно се скапваш. Човек, който слиза от 8 хилядник, е ходещ труп. Обясни ми защо примерно 20 часа. Защо не може да са 10 или по-малко? Не можеш ли да спреш навсякъде? Или има етапи, на които тръгнеш, не няма спиране, докато се изкачиш и обратно слизайки също не можеш да спреш? Има ли такива? Проблемът е, такава част от маршрута? Че над 7000 метра ти повече от 7-8 крачки не мога да вървиш и след това почиваш 5-6 крачки, почиваш 5-6. Тоест раздели 1000 метра вертикално плюс 4-5 хоризонтално на по 5 крачки и това са много време като последователност от едни и същи действия, едни и същи... Едно зубиране на стъпва. Някой срещаш ли, който слиза от там, пък смисъл, жива душа има ли в някакъв момент? Не, нула. Там си абсолютно сам. В соловите атаки особено няма абсолютно никой. Сега, примерно, тръгна с двама италианци и един швейцарец. Уж заедно вървиме, обаче аз толкова много ги откъснах, че в един момент, като се обърнах назад, разбрах, че никога нямат шанс да стигнат днес на тая дата върха. Така и стана. Отидох, сам го качих, прибрах се и ги заварих вече долу в лагера. Така че си абсолютно сам с вселената, планината, всичко. Стануваш ли кошмари, свързани с изкачванията, падания и такива неща? Или напротив, стануваш как стигаш и до онези върхове, които ти останаха? Абе, сънуваш понекога кошмари, ама не са свързани с планината. По-скоро нещо друго. Хората в града. Ми в случая, даже сега си спомням, че в щурмовия лагер сънувах в къщи, как едва ли не някой ни краде на горният етаж в къщи. Тоест,
Някой обикновени страхове. Обикновени страхове, да, точно така. Да. Кажи, какъв ти е плана в времето за тези останали 4 броя по 8000? Живот и здраве, 2018 година, средата на март месец, започвам с най-низкият от 8000-ниците Шиша Пагма, който няма българско изкачване. И след това от него, от най-низкото джуджето, се прехвърля на гиганта Еверест. Е, колко е разликата между джуджето и гиганта? Ами 800 метра. Това 800 метра на 8000 е огромна разлика. Тоест, така това ли? Са... Ами, това е още един ден буквално ходане и атака. И се надявам, че Еверест ще мога да го направя безкислородно, със същата бързина, както и останалите съм ги правил. И след това се прехвърлям на останалите два, така че през 2019 година мисля да приключа с проекта. Без кислород си решил да бъде и го правиш винаги без кислород. Абсолютно. Разликата е, че това е все едно, ако хората с кислород и без кислород е да плуваш в един басейн, да се състезаваш с човек с плавници и ти без плавници и да се да е еднакво бързи. Пожелавам ти наистина успех и още поводи да идваш тук след 4, 3, 2, 1, малко остана. Да, но. Отстрани изглежда малко, ти си знаеш как е. Благодаря. Много, Боян Петров ни беше на гости. Останете с нас.